И какво става, мойки? Аз съм Марто ВГ, в момента играем в Wheatcraft и правя ревю на сервера. Да, първо да започнем с варповете. Първият варп е варп Titrun. Да. Ето. Кажете хай на YouTube. Само че сега е затворен. Следващия варп е варп Enchant. Enchant като Enchant, тук си има си купа XP. Warp Event. Warp Event е як. Не съм сигурен кой го е билднал. Но да. Мисля го билдна май. Това горе какво е от тълна? Аз го билднах. Това е като има евент, спомнят го и мятат. XP. Да не чуете. Окей. Следващия Warp, Warfood. Той е спам. Да. Гледайте си животните. Така, следващия Warp е Warp Repair, който се намира тук. И може да си репейват един айтем за 250 секунди. Следващия Warp Shop е чакаш малко. Warp Shop също е на спаун. Да. Made by me. Да, тук си имате диаманти мечове, секирите, там поушенки. Тук диаманти, айрон и такива глупости, редстоун, дърво. И да, това е Warp Shop. Следващия Warp, Warp SMS. Аз съм Deluxe, ранг, който кита му дава, може би го имам, Deluxe. Да, кита му дава една легендарка. Меч Unbreaking 3 Sharpness 3 Fire 2 и Pro 4 Unbreaking 3 Fire Protection 4 сет с две нормални Golden Apple. Този ранг струва 480, а пък ранг премиум струва 620. Като ранг премиум ви дава плюс Full Sword и Full Armors. Има цветен чат и ник. Има команди Fix, CMC и Heal, допълнителни, плюс 3 регулатори. Да, това е. Тук има още права, Bedrock Home, Full Bow, Full X, като брадата е с Fire Spect, Full Match, 8 Creeper Ега, Спаунер на Creeper и Unban. Да, това беше Warp SMS, следващият Warp е Warp Sprint. И да, Warp Sprint е затворен. Искаш ли да го минеш? Днес мисля, че ще има евент от... Днес мисля, че ще има евент от 20 часа, ако има хора. Да. И търсим хелпър. Да, може би до вечера ще има книга с ранг. Премиум. Да, защото нямаме. Може би премиум или какъв ще бъде ранг? Делукс или премиум? Може един премиум да има. Знам те какво тършат, макар че аз съм главния. О, да, пропуснах Warp Jump. Да, Warp Jump. Аз ти казах, ама ти... Менай. Това XP го дигам само от евент 46 лево, може би 5 минути. Всички админи хвърлят XP. И да, Jump. Ще пробваме. Jump е лесен. Има и хилване. Лесен, но като е лесен, не значи, че мога да го мина, защото ми лагва малко, заради това, че съм пуснал към тази. И да, това е джампа, сега отивам на спаун, там има още един джамп. Да, и ти днеска ще да вземеш фулка, ама... Да, ето, така се качва тук и почвате си минате, накрая има награда, която вече съм взел и не мога да видя. Тя е Pro 2 диамантен сет. Имаме Sharp 2, Fire 1, Knockback 1, една легендарка, Potion. Да, сега ще го минем. Джумпа на спаун е лесен. До вечера ще има нов. Мисля, че на всеки ден се реска джумпа на спаун. Да, може и днеска да е реска точно. Да, вече съм гледал. И сега да си увелича малко чънковете, да покажа спауна.
Ела дупката. Ето, спам, как изглежда. Там има прекола. Хаковете са забранени, бана е 7 дена, спамето 3 пъти, мут един за 1 час, забранено е рекламиране, перманентен бан, псуването на админ, джел 2 часа и след хол на джампа, джел 15 минути, да, това са правилата. И сега ще се пробвам пак да ми да джампа на спаун и може би ще приключвам клипа. Да, и до края на седмицата има промоция. Да. И след това вече няма сме толкова щедри. Да, ето това е War евент. Все пак е доста щедро. В началото раздаваме фулки, а след това няма да има такова нещо. Имам флай и отварям неща, и отварям честове. Спокойно няма ги взимам. Кой често да отваряш? Телепортни се. На Warp евент. Отгоре има честове и отварям. Вау! 15 лега! Да, това. И да, това беше от мен. Аз бях Марко ВГ и довиждане. Бай-бай. Чао.